Агенция за кръвенци. Да, ето там оставят. Направи, после ще трябва да завиете. С колко пресечваме? Не тази, следващата. Ага, значи не първата върната. Да, втората. Да, мога да. Има, чарвам. Не ми го трупи целия следа. Има 15 минути. Турбокомпресора. Готови сме за маратон. Отиваме да вземем децата. За хубаво отиваме. Това е червеното ли е 10 пол? Моля? 10 пол, това е червеното там, не? Да. Благодаря.
Ай, това ще учи агенцията. Проведу. Закриваме всичко ли е? Това ли? Това е от другата фирма на едно от Здрасте. Здрасте. Как е, само чаля? Ами, други души прибрахме, защото... Ме е забрала. Прибрахме, защото ще идеме тук. Само тя, защото ще... Ни отидохме на улица Българка и голяма... Това е Българка 66, обаче... А ние голямо обликваме, направо после пръсмите. Това Българка... Обикаля му обикаля, няма по нигде сме си на това. Болна ли се? Ами да, разбира се. За мен по-голяма радост няма. Ние ска цял ден сме тук, ама... Другите две че са ги взена, нали? Да, прибра си ги. Да, прибрах. Е, вече са си при теб. Няма вече. Значи няма мърдане назад. Това е вече окончателното решение, така че... Вече почваме да ходим по детски градини да атакуваме и надявам се... Какво правиш, бе? Ей, тя ме е забрала. Ей, при мама са. Та вече си при мама и тримата сте заедно. Няма вече никой да ме разделя. Еми, така да не. Радвам се, че помогна. Ти накрая и успех. Защото той нямаш, ако беше нали, накрая да постигнем успех, ще издаде много жалко. Пък това нещата, виждаш, че са толкова елементарни, толкова прости, ама стават много сложно. Да. Ама разбърси, въобще не е трябвало да ги взимат. Трябва е да ти предоставят подпомагане, а не да ти правят капан.
и да отидеш да искаш подпомагане, пък ти да ти правят капаните с мърцата. Какво прави ги, срамотливки? Да. Ще направим едно купонче във вас скоро, май, да? Да. Така. Много по-зле да пратиш на другите двамата. Да, да. Те сигурно напомнят и им кажеш, че те... Да, искам да изчакаме, ама те, защото... Ние голямо объркване направихме... Всичките бягат и викам, айде няма... Не, нека да се учи да си. Как е в четвъртото? Ами още малко. Надявам се да изкарам месеца, но може да не успея да изкарам. Нужда нещо от дрехи, от лекарства имаш ли? Ами, не. Ние днеска много набързо тръгнахме и затова не можахме да съберем, пък имаме много дрехи за деца. Мога да ги пратим вече. Ние предния път майче само за момчета докарахме, нали? Дрехи. Да, те са момиче, даже доста женски големички. Няма. Да... Ще вземем... Мисля, за моите деца са доста по-големи, нали, дрешки. Тя няма... Ще вземем за момиченци. Няма проблем. Днеска просто на бързо така тръгнем. Пак ще дойдем, ще ги спратим. И има тя черпче? Да, знам. Трябва да съберем един път няма да го празнуваме. Няма проблеми. Айде, татко. Да, бе. И отговорността знаеш, че е голяма. Бе, много ясно. Ама аз съм сигурен, че се справите. Малко трудно. Еми, големи спънки, големи трудности. Ти видя какво стана и на делото. Те от агенция за закриване детето поддържаше, искаше да ни ти ги връщат. Получи съди, че се издаха хора и решиха делото правилно. Да, ги помили съди. Аз не се надявах, да, аз мислех, че няма да остаем. Да, ама нещо. Причупиха. Аз според мен председателя на съда и оная другата жена, тая дето последната и не тая по-възрастната ми. Те наклониха влизничи. Пак той е председателя. Да, аз мисля, че мъжа най-вече. Да, аз мисля, че председателя наклони влизничи. Да. Еми, айде, тръгнава. Си вече. И да слушка, ти чуя. Защото видя си. Лоши хора има много. Ами сме опазвам. Айде. Чао, Дани. Ами чао. Айде. Ще видим пак. Ще видим и радвам се, че помогна. Да, свободни, заповядайте. Ай, благодаря много. Няма за какво. Правим го за България. Всичко. До видео. Чао на камера. Чао. Чао. Иди чао. Моя е така. Така да е душно. Може ли? Ей, тя е страх. Няма миличката. Ай. Ай, Дани, чао. Ами чао. Ай, радвам се, че имаме глупи. Наистина щастлива развръзка, а не както миналата година изулаха, че има щастлива развръзка. Вече наистина имаме щастлива развръзка. Само че след година и два месеца някъде. Борба. Добре, ай. Чао. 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 Има нещо, чуваме се. Да.